уважаеми посланник Горда, уважаеми заместник министри, ваше превъзходителство, дами и господа, за мен е удоволствие и чест да удостоя негово превъзходителство, господин Штефан Горда, извънреден и пълномощен посланник на Република Молдова в България, с високото държавно отличие, мадърски конник първа степен. Това отличие е израз на нашето признание за последователните усилия на посланник Горда за развитието и задълбочаването на приятелските отношения между нашите две страни през последните 4 години. В рамките на мандата на посланник Горда, политическият диалог между Молдова и България продължи да се развива във всички направления от взаимен интерес. Бяха реализирани редица важни официални и работни визити на ниво президент, вице-президент, министри на външните работи. И всичко това е доказателство, че нашите страни взаимно се възприемат като важни и приоритетни партньори. И това има своето обяснение, защото приятелските връзки между Молдова и България се основават не само на здравите, културни, духовни, исторически и религиозни връзки, но и на наличието на над 60-хилядната българска общност в Република Молдова, която е и важна интегрална част от молдовското общество. Искам да благодаря на посланник Горда, че той приемаше и се стараеше да подпомогне решаването на всички проблеми на нашето национално малцинство, а и подкрепи българските усилия за запазването на Тараклийския държавен университет като стожер на българщината в Молдова. С усилията на посолството продължиха да се развиват и търговско-икономическите връзки между нашите страни в рамките на нашите възможности, като бе направено всичко възможно да се преодолее спада в търговския стокообмен. България се запази като водеща дестинация за молдовските туристи и, разбира се, продължи да се развива интензивно нашето сътрудничество в областта на образованието, науката и културата. Разширена беше и правно-нормативната база и всички тези положителни тенденции и процеси преминаха под ръководството на посланник Горда и с помощта на ръководеното от него посолство. Уважаеми господин посланник, връчвайки ви това високо българско държавно отличие, искам да ви благодаря за вашите усилия и за успехите, които постигнахте за развитието на нашите традиционно приятелски отношения. Вярвам, че намирате професионално удовлетворение и ще се тръгнете от тук с най-добри спомени за България. Вие сте и сред учредителните членове на Клуба на посланниците, говорещи български език. И аз се надявам, че вашето място в скоро време ще бъде зет от някой друг от тук присъстващите посланници. Искам да ви пожелая много здраве, благополучие на вас и на вашето семейство и успехи и удовлетвореност от вашата бъдеща професионална дейност, в което не се съмнявам. На добър час! Да. Ваше превъзходителство, господин президент Румен Радев, дами и господа посланици, скъпи приятели и колеги. Преди 4 години пристигнах на летище София и казах само добър ден на български език и едва разбрах какво означава добре дошли. Обаче след определено усилие, миналата година бях приет наистина сред основателите на клуба на посланиците, които говорят български език. Мисля, че мотивация ни да говоря този красив език има обяснение и се нарича уважение и любов към хилядолетната българска история и цивилизация. Всъщност, по време на акредитация аз бях само с моят екип и с Лидия, но сега аз пристигам с скъпи приятели от България и от много други държави. Искам да ви информирам, уважаеми господин президент, че в България има много хора, дори в министерство и президентството, с ясни промолдовски мнения. В
Бих искал да изкажа, уважаеми господин президент, на искрени благодарности за високото държавно отличие на Република България. Това е голяма чест за мен и признание за усилията, които аз и цялото посолство положихме за развитието на приятелски отношения между нашите народи. Орден Мадарски коник символизира борбата на българския народ за свобода, независимост и достойно място в света. Молдовците заедно с представители на други народи са се борили героично за свобода и за свобода на България. Десетки хиляди български семейства преди 200 години се намерили нова родина в Бесарабия, а големите герои Васил Левски и Христо Ботев се намерили приятели на наша молдовска земя. По пътя към европейска интеграция, като вие забелязвали, интеграция България винаги е била твърд и стабилен поддържат на Република Молдова. И това беше ясно изразено от вас, уважаеми господин президент Румен Радев, и всъщност от всички официални български представители. Сигурни сме, че това ще бъде потвърдено и по време на вашето посещение, което се очаква с оживен интерес в Молдова и което ще постави основата на нова инициатива за сътрудничество. Молдова наистина се нуждае сега от братското рамо на Европа, на България и по специална нужда от тази подкрепа има българския етнос, който представлява около 2% от населението на Република Молдова. Изказвам искрени си благодарности за щедрата помощ, оказана на университета в Тараклия, който е единственият български университет зад граница. Освен това, около 300 молдовски студенти получават стипендия от българската държава и учат в университета в София и другите градове. Подписано е много важно споразумение за трудова миграция, което предлага необходима свобода на гражданите и бизнеса. София ни оказва важна подкрепа по линии на помощта за развитие, като по този начин беше допълнен, изграден и допълнен институционалния капацитет на Молдовския дипломатически институт. В икономически план в Молдова се реализират сега важни български инвестиции, по-специално в банковия и фармацевтичния сектор. Износ на Молдова за България достигна исторически рекорд в период 2016-2019 година. Въпреки че в тази насока има достатъчно възможности за растеж. В резултат на свършената работа, Молдова и България са готови сега за доставка на природен газ в обратен режим от юга на север, като по този начин се гарантира алтернатива за нас. Искам да благодаря сърдечно на българските власти, на министър Екатерина Захарева и всички прекрасни дипломати от Министерството на външните работи за оказаната безкорисна и много необходима подкрепа в този исторически момент за Молдова. На този ден бих искал да изкажа искрената си благодарност към супруга ми Лидия, към децата ни Диана и Александро и техните семейства, които ме подкрепят, към прекрасния професионален екип от посолството в София. Специално бих искал и също така и от посолство на България в Кишинев, защо имаме специални негласни партньорство с тях. Специално бих искал да отбележа дейността на нашето почетно консулство Пловдив, ръководено от господин Веселин Чипев, кой активно подкрепя проекта за сътрудничество. Обръщам се к нашата хубава диаспора с наискрени думи на благодарност за насърчаваната на доброто име на Молдова. Също така искам да благодаря на всички български журналисти, които спомогна Молдова да стане по-известна по света. Благодаря много на всички колеги-посланици и чужди дипломати. Ще ми липсва тази прекрасна атмосфера и тази прекрасна дипломатическа общност. Уважаеми господин президент, по време на мандата успяхме да посетим 22 от 28-те области на страната. Често посещаваме предприятия и индустриални паркове. Пихме чиста планинска вода. Влюбихме се в древния град Пловдив и други незабравими места.
Бяхме в старите крепости Велико Търно, Асенова крепост и Баба Вида. Отдадохме почет към героичните дела на Шипка и Плевен. Бяхме на свещени за български народ места Рилски, Бачковски, Черепишки, Габровски, Рожански, Арбанашки, Драгалевски, Баянски, Клисурски и други уникални места на планетата Земя. Но най-ценното е искреното приятелство, което ни свързва тук с прекрасни хора, от прекрасни места, като например Родопите. И както и казал големият творец Иван Вазов, който не е видял Родопите, той не е видял България. А България е наистина вълшебна и прекрасна. Скъпа България, скъпи приятели, сърдечно ви благодарим за всичко, обичам ви и завинаги ще ви носим сърцата си. Благодаря ви.